И здравейте хора, здравейте от тук. Аз съм Mood Survival и това е PvP Вопчик епизод 2. Вече съм се приготвил, за да не е безинтересно клипчето в началото. Още в началото е вид. И сега скачам. Да видим, има хора, така. И... що убиха някои. Да видим дали с мен ще се случи това. Помага. Ооо! По-полека, бе, момче. О, не. Абе, лекичко, бе. Леко, бе, моето момче, бе, спокойно. О, ендърпъл. Абе, спокойно, бе, моето момче, бе, не дай да се напрягаш толкова. Спокойно, бе. О, килаура, бе. Килаура ли? Ей, бутушките са ми на много малко хитове. Не мога да използвам перли, сериозно. И така ще трябва да се спасявам. Ще ме убие. Защото явно съм без бутушки и панталонките вече ще ми заминат. Точно така и каската ми не може да се ползвам от панталонките. О, ес! Чупеха му нещо. Убиха. Така. Началото на клипа е интересно. Вече му беше доста силен, ще да е много добре, ако го бях взел. Така. Ще побързам с енчантването. За да имаме... Опа! За да имаме повече време за PvP. Така. Меч. Така и... Кнок и F6. Не. Кнок сложим. Лутинг ще си не може. Така. Левовете. Брадвата топото тук ще енчантнем. Шарп. Така. Отварите. Така. На новото PvP, така има подобрение в PvP-то. И има някакви капанчета, които аз много често попадна, както и преди малко. И е много гадно, понеже няма измъкване от там. И е време да скачаме. Така, има ли хора? Да, има. Ето го първата жертва. О, кило! А, не? Може би не знам. Така. Точно. О, не. О, не. Не.
Така. Ставаме ленс с този тип. Добре, тим. Ти ли ме удръжа, бе? Ах, говнарчето, скапано, бе, не ме удряй, бе! О, фак! Как ще ме убие, бе? Почвам да се дразня. О, как се сбълва. Така. И лутник. Така. Сет блинк. Добре. Хубави джанти се паднаха. Така. Така много не използвам. Първо път ще направим друг начин, ще се приготвим. Така. Така. Така, скачаме. Дано има хора, май няма хора. А, не. Айде да го видим пак са кой е. Аре бе, ей. Не дей, ти. Не дей. Абе, мани се, бе. Айде, ело, бе, ей. What? Какво става, как му чупат сета толкова бързо, бе? Ще му се не види... Говното! Ей! Какво става, бе? Как ще ме убие, бе? Тъс... То трябва да го мютнат. Пушка е да поминаваме малко джъмпчето. Да ви разведа малко. Джъмп. Така е интересно. О, има даже хора. Ах. Чем да спомням. Ми хора, това ще е за този епизод. Така, очаквайте епизод 3 утре.
Сигурно, най-вероятно ще бъде утре. Лайкнете клипа, ако ви е харесал, абонирайте се и